Една бърза вметка след последните ми видеоклипове от 2018-2019 година е, че вече не съм в Англия, живея си в България, в Стара Загора. И канала се преименува от Bulgarians Only в Your Young Baba. Така че ако все още ви е интересно, ще се радвам да следите и да, ако не ме следите, да сабскрайбнете. Добро утро, хора! Едно бързо интро от днес. Сега с Йордан отиваме до София, до HRC Кулинарната академия, да караме един курс еднодневен по ферментации. Като това е най-общо свързано с моята идея покрай канала, Instagram, TikTok страницата Your Young Baba, където искам да заснема всякакви процеси по научаването на различни занаяти, включително неща като шиене, готвене. Надявам се да ви бъде интересно да следите страницата и се надявам това да вдъхнови и други млади хора да имат желанието да се учат на неща, които със сигурност ще бъдат полезни за тях и за техните наследници в бъдеще. Днес ще снимаме в HRC, както казах, ако ми позволят, разбира се. И след това може би ще хапнем и ще се приберем отново в Стара Загора. Защото ще искаш да оставаш да се снимаш на тези. Нещо да не показвам? Си го изрежеш, сори. Да. Сети ли се застава? Да ги образува муха. Заедно с няколко зърна черепите и след това слагат край. Много поздравления на всички. Справихте се страхотно, но виждам, че няма супер препълно леки поставени. За не ви да правя опитите, когато ми е такива. Пак казвам, не е добре много да се надължите вътре. По-далеко, имате си и с... Приключихме с курса, много сме доволни. Направихме киселото зеле. Здравейте, хора! Ще се опитам да снимам, да разбирам това. Здравейте отново! Реших, че няма да снимам в колата и избрах безопасността. И сега вече трябва да си натискам киселото зеле, защото се оказаха по-сухи зелките. И ни обясниха, че с дървен прибор, най-хубавото, да не е метален, трябва да натискаме достатъчно добре, за да не остава отгоре суха част от зелето, за да не му хляса. От курса си тръгнахме с доста полезна информация, доста по-различен поглед над ферментиралите храни в нашето ежедневно меню, защото доста често се оказва, че ги подценяваме, може би поради факта, че в момента не е толкова модерно. Дори ферментиралите храни са доказано много по-лесно усвояеми от нашия организъм, отколкото суровите зеленчуци. Всичко това просто може да ни бъде като една лампичка, че това, от което имаме нужда, не винаги се намира в супермаркета, не са необходими много средства. Няма да затварям много силно, просто защото
възможно да гръмне. Няма да гръмне, но все пак има лека опасност. Сигурно бих препоръчала курсът на Михаела. Тя е изключително лъчезарен, премерен човек, който успя да синтезира страшно много информация, основна информация относно ферментациите, всички бактерии, полезни, лоши бактерии, по много интересен и лек начин за времето, което имахме. След което беше яка практика и правихме тези 3 рецепти, които, както споменах, бяха киселите краставички, киселото зеле и кимчи. Имате някакви въпроси, ще се радвам да ми пишете в коментарите. Тепърва започвам да се интересувам от тази тема. Най-вероятно ще говоря с моята баба. Като искам да видя различни подходи, различни рецепти и техники, част теория със сигурност и вече останалото са просто експерименти. Благодаря ви, че гледате. Ще се радвам да се абонирате за канала на Your Young Baba и когато имам възможност, не обещавам някаква страшна консистентност на качване на видеоклипове, просто когато искам да науча нещо ново, имам идея, както казах, за различни курсове, занаяти, умения, нещо, което наистина считам за полезно за всеки млад човек, за всеки човек изобщо, да има тези познания. Ще се радвам да споделям с вас, с идеята да привлече и вашия интерес и може би да ви бъде полезно. Да, благодаря, че гледате отново. Чао за сега!